Госпожо, бихте ли се представили? Радка Кюркиева Радева. Откъде сте? София. Бихте ли казали какви здравословни проблеми имахте преди да дойдете тук? Високо кръвно. Да. Камъни в бъбриците. Да. Оказва се, че камъни в жлъчката. Да отделим повече внимание на камъни в жлъчката. Вие сте ходили на лекара, на ехограф? Да. Какво видяха? В жлъчката не са ми казвали да имам камъни, и някакво образование в черния дроб, което вероятно било камък. Петно на черния? Петно на черния дроб. А след като аз ви прегледах, какво ви казах? Че имам камъни в жлъчката. Да. Дадох ви рецептата. Да. Какво стана? Започнах лечението и след, в края на третия ден, елиминирах 15 камъчета. 15 камъчета? Да. Как се чувствате? Добре. Добре? Да. В какво се изразява добрето? По-жизнена. По-жизнена. По-спокойна. Повече сили и енергия? Да. Добре. Значи прочистването на черния дроб дава резултат. Да. Вие искахте да изкажете тая благодарност. Да, благодаря ви. И аз ви благодаря за записа. Госпожо, щяхме да пропуснем нещо много важно. Вие имахте алергия. Да. Какво стана с нея? Подобриха се нещата и много по-спокойно на кожата ми сега преди всичко. Иначе имах разширени кръвоносни съдове, силно зачервяване и обрив. Да. Който обрив почти е завехнал. Почти изчезнал? Да. А колко години носихте? Периодично се появяваше. Последния път се една година някъде. Не можа да изчезне. Около една година? Около една година. Да. Сега вече изчезва. Да. Добре. Още един път благодаря.